Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Синфейс 05 и днес ми пенза с кожна броня и такъв меч, и лък, и стрели. И също трябва да убием дракона с супер слаби айдеми. Първо трябва да разрушим колите. И тя му вземе половин сърце с това да мисля, че успя да го убия. На момент може да се спира клипа, защото се страни вкъщи и може да влезе в стаята по всяко време. Така че клипа може да бъде спрямо по всяко време. И чакайте си взем златната ябълка. Взем една златна ябълка само толкова. О, една новата версия ми дава 2 цента. Да, съм една новата вкъщи. Не мога да оцеляме. Защото си много и да играеш на Survival, ай. На Survival съм, бе. Дракона ми да пресменя направо. Просто ще го правя клипа, защото аз не да го пресменя, ще го качат. Да знаете, той ще умре. Не, няма да умре. Ще умреш, ще умреш, ще умреш. Няма. Ще. Виж, че това не го казва въобще, Лъчко. Въобще. Това въобще не го казва. Викам въобще, това не го казва Лъчко. Кой го казва? Никой не го казва, това въобще не го казваш. Мисля, че дракон е станал по-бърз. Направо. Така ми изглежда, бе. Добре. Малко лагва. Защото имаш в комп. Лаптоп. Комп. Лаптоп. Сета. Мисля, че ще го убия, ама се... Пробвай се. Не, умирам. Едно сърце и половина. Казах ти. Заради тъпа ендърпела. Ама вече съм на бонуса. Виж как лъже. Ще види. Ще видите клипа. Ще успея да го убия. Добре. Ще ме закипя. Направо. Че съм проб, което е отбил Да, на креатив, ясно. Не съм на креатив. Хич. Да, не съм. Хич е. Не, Що? защото хората не искат да слушат лъжи. О, какво си дадо, бе? Ще им виждат, че... Вижте го как лъжи. Хора, това беше. И не снима клипори. И да, не съм умрях, той беше прав. Няма да се получи, не може да се убие дракона за дървен меч. Аз винаги съм прав. Така, да, той наистина винаги е прав. Защо? И да, това беше това клип. И сега ще отидем на комби. Ай, чао. Само да намеря бъзган такъв чао. Идем да се намеря комби. Отивай, бе. Шит, няма кончета, тук ще видя едно. Бот. Fire, Harmony, Superman, Quake, Around the Wall, Gravity, Invisibly, Boost of Speed. Не ми обръщайте внимание, какво си говоря. Да, той си прави блокмейкър на CS. Маша, стани як! О, ето кончи. Две кончи. Не, това другото е крава. Чакай, че положа кончи. Quite expensive. Две крави. Яко кончи. За мое 13 сърта дано. 10 сърта. Хубаво бе. Трябва да го опитна бързо, я да видя. Сата бариер, сайз 8, 9, 4. Ще бъде сайза.
Аз си правя тук глупости, не обръщайте внимание. Да. Как може даже да не видиш, не мога да си обръщаш внимание. Ох! Това конче е гадно. Вчера му съм Вижте го как сабва. не ми се конче. Ще убият този маник тук. За да може... този маник! Гледай, следва майка си за гъз. Майка. Майка моя, никът фото. Ще направим какви брони му отива, да го сложим седло. Садъл да му сложи. Да, това е по-яко. Яко кончи. Тъпо кончи. Конеяк. И да, мисля да завърши подора, като убия това конче, докато язя майка. Милата майка. Ай, умри. Милата майка. Аз да не съм някакъв дичи. Давай, бе. Кой те спира? Не мога го убия. Не мога го убия. Века. Кончене. Молим. И това ще бъде края на епизода. Кончето е дет. Ай, чао. Ай, чао. Благодаря, че го казах.